Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека мине 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. В миналият епизод ви попитах дали искате реакции на Instagram Reels. Имаше доста хора, които бяха за да го пробваме. Така че съвсем скоро в бъдеще може да го очаквате. Но най-вероятно ще бъде след като се върна от морето, тъй като утре заминавам. Така че може да го очаквате след 14 август. Освен това, преди да започнем с разглеждането на днешните тиктокчета, искам да благодаря и на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Използвайки който при първоначален депозит получавате бонус до 100%, който стига до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Обаче може да се възползвате от него само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. И е време да се захващаме за работа и да видим на какво ще попаднем днес. На този ден. Кой е да си куриер ли? На кашони, бате, на какво да ми ли? Аз няма да ти върна. Нищо, другия път. Айде! Котенце, леле, да ти имам парделника, да ти имам. Кво? Ама той в Англия! Де е то адрес, бе, бате? Ало? Какво правиш? Не е нужно да идеш да ми помагаш. Дали тежи този шкаф? Изобщо! И сега ще го счупи. Как го премята? Ало, може да слизаш. Само за минутка, сега ще го премести. Какво имаме тука? Обувчици! Сега ще ги пробва! Пичкат ли ме, а? Айде, замина нещо. Напуска човека. Какво имаме тука? Дядо с BMW. Абе, дедо, какво го заключваш това BMW, бе? Никой не ги краде тия коли вече, бе. Абе, влизат вътре с сера. Ползват ги за туалетни. Той затова го заключва. Моля. Ако някой гледа това и яде. Съжалявам. Какво се случва, бе? Какви са тия котки? Арабски котки. Един баща казва на сина си: сине, искам да ми обещаеш, че никога няма да държи жени като пораснеш. Той му казва: нали добре, тате. И минават няколко годинки, синът такъв става големичък, хваща си гадже. И влизат в леглото, нали? И гаджето му казва: искам да ме удариш. Сай сина казва: обещах на баща си никога не удря момиче. Баща му сваля маската и вика: горд съм от тебе, сина. Фу, шок! Си енергийна, брат. Не, мерси. Стига, бе! Той пък как не се усетил през цялото това време? Собствениците на BMW B-Bike. По пътя да ни закъсваш. Амин! Господи! Това е изпратено на 10 200 човека, предполагам, притежаващи BMW-та. Амин за тях! Защо раждате толкова много деца, като няма пари, няма работа и не могат да се гледат? Еми, слушай сега, раждаме ги, защото ти имаме по магистралата. Зара това дете сега да не остане гладен, ти ходам с онова, по онова, да намеря петлева, да го подхрани. И така ставаме бремени от магистралата. Магистралата забременявате? Да. А, така... С българи, гръкове, цигани, с как... Кой ми падне? Защо раждате толкова много деца? Абе, тия хора някакви предпазни мерки не взимат ли? Говоря не за тези, които раждат, защото те очевидно гледат да си издържат от това. Ама, ти да си толкова загорял и накрая дори да не сложиш едната гумичка, чрез която да се запазиш себе си и да не хвареш някоя болест, е, оле маре, не знам как да коментирам. Даро са живи и здрави тия хора, ама не вярвам. Аз си телепортира се през джамека. Ей, за тебе врата няма ли, бе? Бати Таласима. Рашко! Аз ще правя тебе. Аз не се очудвам, ако излезеш и някой ден през Ауспуха, бе. Аз си телепортира. Милото кученце. Днеска съм на басена. Олеле. Това съм депутките майни. Я пия... Джакузито. На джакузито кеф ми е риба, кеф ми е паламуда.
Боли ми пара на мене, имам ти пари и си огаждам. Огаждаш си, да, виждаме. Ебал съм и майката. Са чували пари, са чували, гледай какво става. И бай негова та мама и бай. Добре, това. Леле. Човек има чували с пари. Басовия, че вътре едно левче няма. А стоя басейн и той може да хара някоя болест. Докторе, айде пак проблеми. Проблеми. От теб не съм го очаквал, но кажи. Лошо. О, ужас. Лошо. Страх. Лошо ми е. Дръж. Виждам светлина. Да, разбирам. Потребваш че. Майко ми, това беше бързо. Резултати. Я да видим. Нещата не са добре. А как са? Кръвната ти захар е станала на кръвна карамел. И холестерол е толкова над нормата, че сигурно тече... Да, тече ти холестерол от ухото. Шеста. Трябва да спреш алкохола. Трябва да спреш вредната храна. И трябва да започнеш да спортуваш. О! Не! Аз ще умирам по-добре така. Това съм ял нещо развалено. Ще отида да се почина, ще се поразтъпча. Ако има нещо, ще се чуя. Хайде. Докторе, имам проблеми. Мисля, че ще се видят. Когато ще трябва да му правят аутопсия и да разбера, че умря от препиване. И вредна храна. Боф, искаш ли се позабавляваме малко? Не мога бе, венце, вцикал съм поне до сряда. Какво смиш, че аз те викам само за секс, така ли? Не мога да се забавляваме по друг начин? Ма изобщо не ми говори, поне до сряда не ми говори. Айде! Поне до сряда. Лека! Лали, лали, лали. Аз съм женомразец. Дай ми чантата. Май отново е време за екшън. Някакъв скетч. Остава тука пие нещо. Еволюция! Ще отмъстя. Ще отмъстя за женската неправда. Пози господи. Отново добре свършена работа. Заповядай моето момиче. О да, нашият супергерой. Мерси и Еволата нас изпеш. Нали знаеш, не го правя за Кинти, не го правя за Евола. Просто трябва някой да дигне левела. Ехе, добре. Ама не се е лепи така на тази малка дистанция. Ай, да започна това вакъл. Трябваше да завием и тук. А вече объркай прягата. Абе, свирни му бе, свирни му. Затова винаги сам си гледай навигацията. Ама той климатик работи ли изобщо направо ще умра от джега? На тебе не ти ли е толкова? Не. Може да минеш зубата. Ще го увеличи и след малко ще стане студено. Не, много е студено, вече ми е. Ето, започна да замръзвам. А сега и се приспа. Кажи ми само като тръгнем да не се омажа. И две секунди по-късно. Дай аз плюп. Сърма, ако искаш. Не! Ама никакъв не шанс. Си, така... Ало, тате! Здравей, майко, тате! Мила... Абе, слушай, като карахме, нали ми каза вече да се воза на тролей? И еми да, аз се качих на тролей, тате, обаче сега имаме един много сериозен проблем. Не мога да следим, защото вратите са тези, бе, тате, и чакаме кат. Леле. Аби, да, защото се... Ами аз се качих с колата, бе, тате. Той бая тежко се е качил. Не, с моята, с твоята. С колата, бе, тате. Ало, тате! Вече не ти е баща! Здравей, тате! Бойко Борисов, нас са Манър Срифт. А? Чакайте. Марио, това ти ли си? Марио? Мале, какъв тулуп си става. Ради се добре. Боже господи, кой е направил този един? Виж сега, не е допритам нашите родни рапъри, но пък цял живот дошъл едно и също. Махлата квартала. Тук е денощен магазин. До нас е люкти, отстрани пеката, пощатката, беседката. Тук не разбира. Махлата, но един път ако следиш от центъра, в принцип, какво ще стане, бе? Виж сега ли, не е да опритам нашите родни рапъри. Няма, само махлата, брат. Но пък цял... На центъра ще пее Градът гори с коя си ти. Не, там пък онзи. Не, това е Ивка Бейби ли? Ивка Бейби! Какво работите, за да карате такъв автомобил? Ивка Бейби, това е вие? Кое е най-странното място, на което сте правили секс? Веднага тя започна да води интервюто, че нещо не можеше да отговори на въпроса. Не работи. И 21 век, даже машините са безработни. Ей ви! И 20... Криза. Знаеш кога е националният празник на България? Я да чуем. Т.е. аз малко не го знам, но... Let's go! Дали е на еди коя си дата? What?
Еми, искат да сменят очевидно националния празник от 3 март на 24 май. За или против си това? Ми, може би... Може да съм против. Може! Той не го знае, ама защо може да е против. Защото може би са объркали датите евентуално. Или не е така? Той даже не знае 24 май за какво е сигурно. 24 май... И това не знае. Мене за миг изключих. Е, не. 3 март. И за 3 март. Е, той тук само го каза. Били отишъл да гледаш филма Барби? Някоя мацката покани, били отишъл? Еми, може да. Може, нали? Би отишъл да гледа Барби, обаче няма да се поинтересува. Какво е 3 март, какво е 24 май? Срамота. Интересува ми какво пише в коментарите. Поред мен е изключил не само за миг. И според мене. От мен има 6. Иван Иванов. Абе, брат. Как ги намираш такива? Наистина, представям си колко хора е питал, за да стигне до някой такъв. Тати, ти като порасваш, има си брада и мустаци. И дъщеря му. Ужас! А! Ужас! Брада и мустаци! Ужас! Тати, искаш ли да учим простотийки? Айде! Ама няма да казваш на мама, окей? Okay? Я разбира се! Това са ми ключовете за студиото, резервните, тати. Това ги даваме на яките пичета да се върнат, тати. Технически преглед в България. Супер. Всичко е точно. Щом тече, значи има. Оле, майко! Колата е супер, минаваш преглед. До година даже няма нужда и да идваш. Направо минаваш. И това, в комбинация с превишена скорост и непредценени ситуации, е равно на катастрофи. Какъв е шансът точно аз да умра и точно този полет да е катастрофален? За това не го мисли! Няма ли вече да минава количката с храната, бе? А, хем искам да отида до туалетна, хем ще умра от гнус. Само аз ти го усещам това нещо. Защо никой не изглежда паникьосан? Чакай малко, само аз ти усещам турбуленцията. Ох, искам да си поръчам нещо, но много ме е срам. Айде погледни, ма, моля ти се, погледни, ма. Това дете, ако не спри да мирита седалката, ще поводея. Честно ти казвам. Какво ли си приказват пилотите в момента? Какво ще стане, ако съм над закона и си спра самолетния режим? А. Абе, честно казано, доста ми е скучничко. Трябваше малко повече неща да си взема за полета. Нали? Какъв е... Аз за това обикновено си свалям 2-3 епизода от някой сериал. Айде, тръгвам. Приятели, потресен съм, да ви разкажа една история. Вчера някой откранал чанта на жена ми с дебитната ми карта. И представете ли си какъв наглед? Изхарчива в Лили 130 лева, в H&M 160, в Zara 120, в Shein 300 лева. Това е сенамо! Който и да си, признай, защото ще те намерим. Да. Въпреки, че съм сигурна, че който и да е, си е купил много хубави и смислени неща. Нищо. Как си знаех? Здрасти, брат ми, ми нищо. Аз исках тук ела да ти обясня. Исках да дойда така с дезерчето самичък, разбираш и вас да ма няма по принцип. И ти си нахален виждам. И да се опитам да застрелям едно човече, да ги размърдам по мапа. Обаче има един няволски травести жама на Бен Ден, който е олигофрен и дойде да умре на рампа. Следващия тук ми е комшия от младо, следващия, олигофрен 2, дойде на рампа да умре. И сега че си олигофрен 3, който обаче си пас и ще отидеш ти да умреш първи стека, давай. Айде, давай. Умря. Здрасти, брат ми. Аз си помислих, че ще го застреля. Българския с различни акценти. Здравейте, аз съм от Лондон, от Great Britain. И това, което ще правя днес е да похапна малко fish and chips. Ужас. Да си сипя малко чай и да си говоря с краля. Да не го чувам повече. Здравейте и добре дошли в страната на свободата и в страната на възможностите. Аз съм от Калифорния и тук винаги е сланчево и винаги става за плаж. Но е една идея по-добре. Здравейте, идвам от Франция, от Пари, града на любовта. И много ми аресва тук в България. Много ми аресва. И имате много добри кросан. Какво имаме много добри? Привет на всички, идвам от Тесалоники, от Гръция. Искам да ви кажа, че правите много добро шовляки и много добър гирош. Здравейте, идвам от Джайпур, от Индия. Искам да ви кажа, че всеки сайт е сайтът за познанства, ако сте достатъчно индиец. Идвам от Москва в Русия и моя любима място в България е Солнечния берег. Здравейте, добре дошли в страната на Сангрията. Ела тук и ще дам един чот текила и малко кесария. Здравейте, идвам от Берлин, от Германия и тук в България ми направи впечатление, че правите много добър братвурст.
Здраво, идем от Сърбия и ми е баш драго да сме се видели днеска. Най-любимо у българска ми е полескавица. Привет, тъй идем от Наполи, от Италия и тук най-много ми арезва италианският ресторант. Само не знам как грък ще каже, че българските гироси са хубави. Е, често казано, ял съм изключително малко вкусни гироси в България, даже да не кажа 1-2. А в Гърция почти всички са уникални. И там съм ял не толкова хубави, но повечето са топ. Ебала на този пич за видеото, брутално е. Когато се измъкнеш на косъм. Ко? Ау. Малкият тапак. Само не си казал нещо. Това не бяха ли на тати от чулата, бе, бати? Бяха. Тати! Ауе! Бати, чакай! Тати ни бяха! Не е бил той! Замина! Аз само да попитам, понеже много често вече се говори за извънземни, за НЛО, разбити кораби тук на Земята и въпросът ми тук към вас е, ако случайно си карам колата и някой извънземно реши да се нашива в мене, аз ли ще бъда виновен? Да, ти ще си! Или извънземно? Кой си пуснал? Но и че представяш ли си наистина, караш и блъскаш извънземно? По принцип не би трябвало да ти кажат нищо. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!